Продължаваме също да следим в новините. При мен вече са Асен Григоров и Харалан Александров. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравей. Започнахте анализа вие, преди да влезем в ефир. Разподеляме всички ноти политически. Днес очаквахме първия мандат. Заради кончината на патриарх Неофит, мандата се отлага за понеделник. Тогава президента Румен Радев ще го връчи на ГЕРБ СДС. До тогава смятате ли, че ще се стигне до финал на преговорите между двете страни и готовността на ГЕРБ да предложи кабинет съвместно с Продължаваме промяната демократична България? Да, трябва в някакво гадателство да влезем. Ма ние сме така, превърнали сме се в истински гадателки от няколко седмици. Които горе-долу виждаме, че на някакво ниво има разбирателство. Тоест, под разбирателство постигнати са определени договорки. Но щом не сме запознати какво се е случило... Даже до кадровия състав били стигнали, каза Атанасов. Да обсъждат, да. Да. Обаче, ако го бяха обсъдили, ако бяха се съгласили, сигурно щяха да ни кажат. Щеше да бъде ясно. Тоест, още нищо не е договорено, докато всичко не е договорено. Значи, да цитирам академик Денков. Не е договорено всичко и затова... Ние тук можем да водим един свободен разговор. Но има надежда. Сами факт, че се водят преговори, те сега ще продължат няколко дни поради този тежен повод, което е шанс, между другото, да се свърши работа, която не беше свършена. Това трябва да го кажем преди, поради тежката история на отношение между двете групи, които формират тази трудна коалиция, наречена сглобка. Тя не се състоя като същинска коалиция от самото начало, въпреки че функционално и политически беше такава. Бяха, според мен, пропуснати доста възможности да се изгради доверие, което е най-важно в политиката. И нали, някак си седи като замразен конфликт. Сякаш в самото поле на управлението, особено при договарянето, се много лесно и много бързо се регресираме към този режим на радикално противопоставяне и противоборство, в който живяхме няколко години, с който всъщност задачата да бъде спряно и да се мине към режим на сътрудничество стоеше много остро пред обществото и точно затова възникна тази коалиция, тези трудни отношения. Това може ли да се изградите първа? Сега, тук би трябвало да може, т.е. някак си императива на ситуацията е такъв, че трябва да може да се изгради доверие. Аз не бих използвал точно термините, които Харалан използва, нали, сътрудничество и коалиция, но трябва да се изгради един здрав режим на взаимодействие. Защото все пак едната част от коалицията или не коалицията съществува, защото протестираше срещу другата. Тоест антагонистично те са съвсем различни групи, избирателите им са различни, с различни разбирания са и няма смисъл да се търси изкуствено някакво такова обединение, някакъв особен, как да кажа, някакво сливане на идеологии, на електорати и подобни неща. Това е невъзможно, според мен, да. То е невъзможно, да. Затова трябва да се подходи професионално, да се намерят допирните точки, да се разпишат ясно границите, които всяка една от двете групи, нали, коалиции, ГЕРБ, СДС, ППНВ, поставят и да се работи по план. Сега, това, което следва да се каже, е, че много добре текат до тук преговорите. Под добре имам предвид, разбраха се кога ще преговарят, започнаха да преговарят, не изтече реално никаква... Това е голям успех. Да, не изтече никаква информация, не се води някаква артилерийска подготовка, такава странична, говорители да излизат, да внушават едно от друго. Общо взето, преговорите текат така, както трябва да текат едни политически преговори. Къде могат да възникват сблъсъците? Да. Тя е, трябва да отбележим. Направи впечатление, безспорно, да, и на нас. Успяха да защитят, да конструират едно съществително защитено пространство, върху което да могат спокойно да преговарят, без то да бъде постоянно атакувано, ръчкано и тормозено от доста превъзбудената българска публичност. И сега, къде могат да се появят сблъсъците и непреодолимите обаче предпоставки за продължаване на тази конфигурация? Къде? По няколко линии. Според мен едната е, че за част от персонално от участниците, без задължително да ги назоваваме, е много важно да вземат определени позиции и роли в това правителство. Постовете. Да, и изглежда ще бъде трудно да отстъпят от тях, така че
И за другата част е така обаче. За другата част, разбира се. Тоест, сега общо взето трябва да се постигне баланс в следващото правителство. Но под баланс, до тук, като гледам и колеги по телевизиите, нали, какво говорят и анализират, някакси баланса се разбира 20 министри, 10 за тебе, 10 за мен. Баланса всъщност трябва да се търси в тежестта на всяко министерство, какво представлява за управлението на, на държавата. Тоест едно министерство може да са два министерски поста за другата реално, страна. Тоест... Реално е така. Реално е така. Защото, да кажем, външните работи, премиера плюс МВР, макар че са само три министерства, нали, сега като ги изброявам, съм сигурен, че и вие си представяте в главата си колко много власт мащаба, е това. Мащаба, нали? Си го представям, така. Да. Министерството това... на финансите е изключително важно също. Също? Така. Огромна власт, нали, така е, се упражнява там през финансите. Борисов свали подкрепата от Асен Василев. Сюжетната линия не продължи, спря между другото. Значи, Борисов е изключение от конструктивния дух на преговорите, така да кажа. Нали? Това, което говорихме и ги похвалихме, Борисов се държи малко като побойника в кръчмата, айде да използвам този лесен образ. Кара им се, не ги бие все още, нали? Само им се кара. И това със свалянето на подкрепата с Асен Василев, според мен, е просто дигане на мисата, за да мога да се преговаря за други неща. Нали? Не си го обяснявам по друг начин, защото Асен Василев като финансов министър общо взето постига това, което обещава. И получаваш и подкрепата това, на ГЕРБ, между към... другото. Само да кажа за тайминга от гледна точка на моята коректност. Изявлението на Борисов за Василев беше преди старта на преговорите, може би ден преди това. Вече беше ясно, че преговори прави, ще има. За да може в преговорите да се влезе, ама чакай сега. И от тогава не сме чували нищо. Не знаем как протичат тези разговори. Понеже така по силата на моите професионални занимания познавам нагласите на хората в местно самоуправление. Има много тревога в общините, че поетите ангажименти от страна на финансовото министерство, които правят възможно между другото управлението, привличането на ресурси по европейските програми и прочее, не се спазва достатъчно бързо. Нали? Че някакси има очакване да потекат парите, което е било договорено. Доколкото разбирам и това не се е случило, и това веднага води до, така да се каже, тревога сред електората на ГЕРБ, който е много свързан с местно самоуправление и с местно самоуправление. Трябва да се изясни нещо, защото точно парите не потичат. Mm-hmm. Те до сега потичаха. Mm-hmm. И ние ще имаме едни проекти, ще правим едни стадиони там за села с 15 баби и така нататък. Ето ти парите и прави каквото искаш. За първи път в този бюджет всичките пари, които са заделени за инвестиции в общините, около 10 милиарда, там малко по-малко от 10 милиарда, са на проектен принцип. Всеки кмет... Говорили сме го, да. Да. Да, ма като казваме парите не потекоха, нали, не си представяме това всъщност. Защото да, вече ще стане ще ясно има... какво е. Да. Всеки кмет, там община кандидатства с проект. Той се одобрява и финансирането или не? Идва на определени етап, т.е. на етапи при изпълняване на определени условия. Това е много важно за правилното планиране, за контрола върху финансовите потоци и всичко подобно. Това е така, откакто сме в Европейския съюз. Да, просто имаше допълнителни финансирания от време на време в щастливия период, в който имаше, преливаше, така да се каже, хазната от ресурси, от който за жалост напуснахме по ред причини. Има и много други критики, разбира се, към... Аз не съм финансист и не мога да говоря от позицията на експертиза специфична, но има съвсем определено несъщастливи с финансовото управление. Ставаше дума точно за проектите на общините. Дискусията беше ясни ли са условията и кой как ще преценява според какви критерии, справедливо или не. Аз мисля, че когато се гласуваше бюджета, тая програма се прие в пълен консенсус между двете страни. Вече е гласувано това. Истината е, че не се случи по повод на този разговор, който сега водим, добра оценка на различните министри. Нямаше как в тази много напрегната политическа установка. Остана едно такова впечатление за полуизпълнени ангажименти, за полупостигнати цели. Нали, разбира се, драмата с Шенген не зависи само от нас. За много подозрително е доколко се доближаваме или с тези високи инфлационни нива се отдалечаваме от еврозоната. Тоест има много тревога на всички нива, далеч не само сред специфични електорати. Доколко това правителство от тези първи 9 месеца бяха успешни, но аз мисля, че от гледна точка на много тежките отношения, с които се влезе в сглобката или в коалицията,
Тази, как да я кажа, нито е провал, нито е голям успех. Нека да кажем, че е по средата. Може би посредствено управление. А, не има ли много нещо ярко. По-добро альтернатива? Мисля, че това е успех. Защото в никакъв случай не съм адвокат на властта, да, но на база точно това, което да избираме всички ние като избиратели и социология. Всъщност това посредствено различно управление, нека без да го обиждам когото и да било, нали, което не се отличава с някакви блестящи успехи, не се отличава и с някакви ярки харизматично лидерство, е вероятно най-доброто, на което може да се надяваме, или около най-доброто в тези условия на много несигурна външна среда, на много сериозни трансформации, размествания, геополитически, фискални, на вероятно навлизане в значително, айде да не е рецесия, но в някаква форма на застой на икономиката на Евросъюза, с много лоши сигнали от Германия най-вече, което вече се отразява в бизнеса. Ние доста отдавна говорим за това и икономисти предупреждават, да се още не усещаме кой знае какви, даже инфлация да се успокоява. Между другото, започва да се усеща през пазара на труда, с който аз се занимавам, и започват високо, отдавна няма хора, но така както нямаше хора, така започва да има освобождаване на излишни хора. Тоест оптимизират се тия бройки. Да, налага се да бъдат съкращавани хора, включително в сектори с много висока принадена стойност, грубо казано, какъвто IT сектор, и там започват съкращенията. Така че цялостната картина не е много радостна. Виждате, постоянно има протести, постоянно някой не му стигат парите. Това е, разбира се, отговор на инфлационния натиск и на усещането за всеобщо обедняване. Това дава възможност за много силно, за засилване на антиелитарните, популистски, в някакъв смисъл антиевропейски настроения, които се ширят из страната и които, честно казано, не знаем докъде ще стигнат. Така че още не е щастлива и безоблачно бъдещето, поне в краткосрочен и средносрочен план. И в този смисъл е много важно да има разумно управление, минимално съгласие и наистина някаква потискане на напреженията и някаква много сигурна рамка. Нали? Нещо, което аз вярвам, че трябваше отдавна да се направи. Добре, господин Григоров. Не съм съгласен реално с нищо от това, което Караван начерта като икономическа картина, защото просто не са така нещата. Инфлацията за февруари вчера излезеха данните 3,3. Тоест, напълно в данните в рамките на нормалното. Да, в IT сектора заплатите спряха да растат. Нали, не се увеличават, но в IT сектора то е бутикова индустрия, с която генерира средна класа с много високи доходи. Икономиката е в прекрасно състояние, няма абсолютно никакви сигнали за забавяне на икономиката на България. И това са данни. Сега колкото до национализмите и подобни настроения, оня ден кандидат за кмет от ГЕРБ на Овча купе организира протест с факли, фашистки. Значи ГЕРБ трябва да кажат ясно, те част ли са от тия реално хибридни инструменти, които Русия използва в България, или са евроатлантици. Аз това не съм чул. Нито едното от двете. Значи евроатлантизмът е... Господин беше тук с Бонка Василева, прощавайте, от Демократична България, ПП и с Спаси София, общински съветници дебат. И тогава всъщност една от критиките беше отправена в тази посока за политическия протест, прощавайте, на ГЕРБ. Господин Хикмянов говори, че не виждал нищо лошо в организирането на протести. Зададе контравъпрос, вие в протести участвали ли сте? Аз виждам лошо не защото не трябва да се решава там каквито проблеми има, а защото публично се легитимира при това, нали, през една от най-големите партии в България, най-голямата реално, ксенофобско и фашистко говорене. Това е проблем. Те са го организирали. В публичната легитимация. Не съм забелязал такова нещо, но тъй или иначе това, което е съвсем ясно, и тук между другото е част от проблема на хармоничното съжителство на тези две половинки на сглобката. Едната по-голяма и малко по-сърдита, другата по-малко и по-тревожна и много амбициозна, е съвършено различният прочит. Те наистина имат различна неназована, имплицитна идеология и съвършено различното разбиране на евроатлантизма с ГЕРБ, които са си националисти в добрия стар смисъл на думата, хора, за които е по-важно развитието на страната, отколкото следването на пътеводната звезда на глобализацията, разглеждат Евросъюза като източник на допълнителна подкрепа за развитието на общностите, на територията, на инфраструктурата. Наистина точно така виждат. Разглеждат Европейския съюз и това е напълно легитимно и много. И това доведе, между другото, за тези повече от 10 години на управлението, да забележителна трансформация в, както те обичат да казват, видими резултати, мисля, че беше в слогана. И наистина, за човек, който, нали, изучава периферията на страната особено, трансформацията е впечатляваща.
Сега, от другата страна имаме много ясна глобалистка разказ, не просто разказ, но идентичност на голяма част от избирателите. Разбира се, ние всички познаваме много такива хора на Продължаваме промяната и особено Демократична България, които вярват в различно бъдеще за страната. Те разглеждат, тяхната базова идентичност е извлечена от връзката им с големия свят. Те имат сериозни идентичностни, културни, мисля, че все повече политически проблеми с носещата култура, с дълбинната култура на тази общност, която разбира се провинциална и парохиална в симпатичния смисъл. Аз я харесвам, може би, защото съм етнограф. И действително тяхният купнеж е да се модернизира, узападни и глобализира колкото е възможно по-скоро България. И това се случва в големите градове. Можете ли да говорите така с такъв мащаб за всички избиратели на Продължаваме? Не залеч, не за всички, но това е определящата. Те така се събраха, така ги се харесаха. Нали, аз съм провеждал лонгитудни изследвания с тия хора. В момента, в който се появи новата знаме от Харвард, между другото, даже два байрака бяха на един, те тутък си ги разпознаха като пътеводни звезди. Това са хората, които идват от Запад. Това е буквално, вижте разказа, вижте протестите, те си ги бяха написали на плакатчета, милите. Ние сме младите, ние сме новите, ние сме хората от Запада, които нищо лошо няма, просто различно. Едните разглеждат Запада като център, им е тук, в тази територия. Те в този смисъл са на националистите. Те разглеждат ресурсите на Запада за като повод да укрепят инфраструктурата на тази държава и, разбира се, политическото си влияние и присъствие. За другите, точно обратно, те разглеждат тази територия като нещо, което трябва да бъде модернизирано, променено, вече не изчегъртано задължително и революционализирано, но така или иначе нещо, което е неудовлетворяващо. Те постоянно преживяват на културно ниво почти като нещастие, екзистенциално това, че плочките са лошо наредени, че публичните услуги не са достатъчно бързи, че не е достатъчно дигитализиран администрацията. Всички тези неща, тези хора... Но то не е ли назрял момента да се случи най-накрая? Ние от години се плачем за плочките, за дигитализация. Едните страдат от това, на другите нямат проблем с това. Разбирате ли? Просто различни идентичностни групи. Много може да говори за това, защото го изучавам. В този смисъл имаме две различни политически култури. И тези две култури, общото между тях, и слава Богу, то е изглежда непоколеби. Сега, искат да бъдем част от Европа. Господин Григоров, значи, Харвард се прие добре, не защото е западен, а Харвард се прие добре на фона на експертите от ЮЗО с купените дипломи и от Симеоново, които управляваха държавата до тогава. Затова Харвард се прие добре. Защото, да не му казвам името, там имаше един човек, белия хакер, пишеше конституция, която съм сигурен, че не знам, деветокласник сигурно ще напише по-добра конституция, и защото наистина до тук беше дошло на всички от калинки, от грозния начин, по който се управляваше държавата в последните 4 години. Нямаше да има Продължаваме промяната и Демократична България, ни в коалиция, ни по-отделно, ако не се беше случило това, което се случи 20-та година, протестите. Дайте, нали, да си дадеме откровена сметка, защо в момента сме тук. Ние сме тук, защото имаше протести. Проблема е, че не се разхубави рязко политическия живот. Някак си не стана много по-красив и по-китен и по-кръшен, но има усилия в тази посока и има нещо като, надявам се, нарастваща степен на припокриване между двата разказа за бъдещето, защото те са много различни, нали? Двете, нека го наречем по-меко, от политически идентичности. И има пресечни точки. Да, въпросът е, че има и много сериозни напрежения и някой трябва да се занимава с това да ги управлява тези напрежения и да води този постоянен разговор. Между другото, беше направен още такъв опит в началото, помня, като се формира, мисля, че Соломон Паси и Росен Плевнелиев, да, определено хора, които знаят какво правят и как, се опитаха да влязат в посредническа роля и май не се състоя сполучливо този опит. Нали? После самото управление беше прекрасна възможност да се случи това сближаване, но някакси всичко върви към парцелиране, към вземане на определени територии, към консолидиране на определени, как да кажа, властови позиции. Изглежда, няма големия разказ, няма и общата рамка. И това е голямо усилие да произведеш такъв, то може да бъде само на мета ниво. Такова обяснение, такава визия, ако щете, такава доктрина за бъдещето на тази страна, която някакси да интегрира пълноценно и двете. И да не се чувства никой излишен в нея. Аз разбирам какво казвате, просто се замислям, че те в крайна сметка тия постове трябва да се вземат от някого, така или иначе. Въпросът е на какъв принцип. Това, което правят добре, е, че си го правят тайно. Не, нали? Защото сме чували много пъти... Да. Сега, тук не става въпрос, аз мисля, че Харалан ще се съгласи с това, не става въпрос едните
да предадат менталитета си на другите. Примерно тия от Харвард да научат тия от Симеоново на уми разум, а пък тия от Симеоново... Аз мисля, че няма и воля за това, честно казвам. Става дума тия две големи общности да бъдат балансирано представени във властта. За да може по-голяма част от това тяло българското, нали, на българския народ, да се чувства представено през своите ценности, през бизнесите си, през всичко, което един човек има нужда да вижда и да чува в страни от собствения си, нали, семейен, приятелски бизнес кръг, да кажем. Така че трябва да... Това според мен се опитват да постигнат и ако успеят, ще е успех наистина, да има разумно, пропорционално, взаимно балансиращо се представителство във властта. Това е тялото... Точно така, защото алтернативата е пак да ходим на избори и да продължим верно с политически средства тази безкрайна битка, докато едната част не вземе окончателно върх на другата и не я анихилира, което няма как да стане. Аз даже бях приятно изненадан, защото той се движи с известно закъснение, Кирил Петков, че каза преди, има няма две седмици, че открил, че не може да бъде изпарена, нали, една там няколко милиона човека, които очевидно не мислят и които очевидно се вдъхновяват от неговата мечта, защото той е мечтател, нали, идеалист, няма нищо лошо в това и че някак си се налага да влезеш в депресия, да напуснеш еуфорията и да започнеш да говориш на тези хора или да поне да се опиташ да ги разбереш. И мисля, че това се случва. Въпросът е да не се върнем, да не регресираме отново към изходна позиция. И само да не се превръщаме в страхливци от изборите, защото в крайна сметка са най-демократичен начин да... Изборите са природата на демокрацията, да. И освен това, между другото, измалят на държа. Няма драма в изборите. Нали, наистина, ако се разберат, че е добре, ако не се разберат, дори да се препотвърди сегашното съотношение, ще се освободи част от напрежението, но губиме време. Абсолютно тук. Аз също просто има технологично време, логиката на управлението. Се заиграва това, сега ще отидам на избори и идва нещо страшно, защото тема на избори. Затова казвам, че може би не трябва да се поддаваме на тази риторика. Борисов е говорил, между другото, в кулоарите на парламента, ми казват колегите, по темата за понеделник, очаквания понеделник и връчването на мандата. Да го чуем, за да го коментираме с вас на финала на нашия разговор. Понеделник или ще бъде изпълнена, или директно ще се знае, че отиваме на избори. Едно от двете. Няма да има втори, няма трети, няма никакви преговори извън понеделник. Това мога да поема като ангажимент на ГЕРБ. Ако се разбере Мария Габриела, изпълнен мандат, папка, отиваме да гласуваме. Не се разбира, още тогава се знае, че повече разговори няма да има до след избори. Сякаш леко напрегнат звучи Борисов. Кара се, ама не разбирам на кого се кара. Той има, може би губим, може да им губим някакъв контекст. Той има този навик да излезе и, нали, той има на някакви неназовани хора да се кара. Обича да назидава, наистина. Да, общо взето понякога има нужда, понякога може би малко. Не става ясно. Сега тук някакъв ултиматум поставя, нали? Ако понеделник вече край. То първо. Няма първи мандат. Мандата се връчва в понеделник, има Мария Габриела още една седмица да договаря. Тоест, ако не са се разбрали до понеделник, има време до другия понеделник. Тоест, нищо фатално няма да се случи, ако до понеделник не са се разбрали. Така че... Моята хипотеза е, че изразява тази тревога, която той попива като лидер на партията си, на преговорния екип. Той е предаване, я попива, но това е друга тема. Циркуляране процеса, никога така, не е само от едната страна. Е. Нали, той е много интензивно взаимодействие с това. Тревога от какво, че очевидно няма информация, че се разбира. Тревога от трудността, с която вървият преговорите. Да, и от ината на, вероятно, на противната страна. Ако чуем другата страна, те вероятно ще са разтревожени от трудността да убедят или да подчинят, защото те бяха с това самочувствие да се приднелиса. А ясно е, че самата ситуация в началото беше странна. Водещата партия отстъпи и даде възможност на тази, която е на втората, да не кажем загубилата изборите, но определено не спечелилата, поради сложността на ситуацията и необходимостта да се сложи край на служебните поредицата от служебни правителства и да се успокои, разбира се, хората в страната и нашите партньори, пое тази непосилно политически непопулярна стъпка назад,
и предаде властта, подкрепяйки я доста, според мен, е доста почтено и доста отговорно. И сега вървиме към нормализация. Да. Вървиме към нормалната ситуация. Би било наистина да има проекция на политическото представителство на всяка от партиите в едно такова правителство. Въпросът е, че ако те не развият доверие и не започнат да се малко от малко да се вярват, не да се харесват, ще е изключително трудно да се върви напред в тази трудна ситуация. Финални думи от вас, господин Григоров? Това е смисъл, каквото казахме. Не, може да си говорим с часове, нали, дали почтено и как беше отговорно са подкрепили правителството. Мисля, че го подкрепяха с отговорност. Те си дадоха възможност да се държат през тия 9 месеца, като да се управляват, но същевременно да се държат като опозиция в публичното говорене и в рамките на Народното събрание, но това е дълъг, сложен разговор. Нали? Тук сме където сме. Да видим какво ще се случи. Благодаря ви, господа. Очаквам ви отново в нашото студио и ще гледаме към понеделник, когато да видим пък как ще реагират от ГЕРБ и дали ще имаме яснота за резултатите от преговорите. Предстоят събота и неделя, в които най-вероятно разговорите ще продължават между преговорните екипи. А сега, уважаеми